Здравейте, приятели на BlackBerry! Това тук пред нас е BlackBerry 9530. BlackBerry устройство, първото, което пуснаха от RIM с тъчскрин. Така наречения тъчскрин с SurePress технология. Въпреки че е остро критикувано от много фенове на смартфоните и пресата, натискащата се SurePress клавиатура на BlackBerry Storm спечели награда за най-голям пробив в мобилните технологии на световните мобилни награди за 2009. Въпреки че получиха награда за тази технология, тя има и недостатък поради факта, че има само един сензор. Говорим за BlackBerry 9500 или 9530 BlackBerry Storm. Има само един датчик, който се намира точно в средата на дисплея, на тъчскрина, а в ъглите имаше и все още има проблем с клика, всъщност с натискането и с липсата, така да се каже, на SurePress технологията. Тук, както предполагам чувате, има клик, но в краищата това липсва. Ще направим една бърза демонстрация. Надяваме се да не е много късно вече за този модел на BlackBerry, но съм сигурен, че има все още много BlackBerry маняци, които използват BlackBerry Storm с най-голямо удоволствие, и сега след тази демонстрация се надявам, че ще го използват с още по-голямо удоволствие. Всъщност ще направим демонстрацията, за да покажем как ще можем да се справим с този проблем. Ще направим един хардуерен апгрейд на апарата. Махаме си капачето. Ще изкараме и батерията. И под батерията всъщност ще поставим, така да се каже, една хардуерна подложка. Нашата хардуерна подложка ще бъде поставена в тази зона тук, под батерията. В случая имаме едно обикновено листче. Може да използваме такъв лист, може да използваме и примерно визитка, понеже картончето е по-дебело и няма нужда да се пригъва на пластове. В случая това листче ще го пригънем веднъж, още веднъж и още веднъж. Поставяме го в тази зона, под батерията. Поставяме батерията и затваряме с капачето. Предполагам, много от вас ще се зачудят как с някакво листче хартия ще подобрим технологията SurePress, но се оказва, че функционира и то безотказно. Дори веднага може да демонстрираме. Ето, навсякъде, във всеки един ъгъл, тъчскрина реагира абсолютно адекватно и почти еднакво във всяка една точка. Надявам се информацията да е била полезна. Пробвайте и ще се убедите сами.